може и да съм да ни излъжа. Чули? А? Една капка капна долу майката. Този период, топлия период на годината, по-голямата част от годината, трудно се задържат в тези заведения храни. Не ли кажа, че не могат да се задържат. Мисълта ми, че не видят как е да имаш някакъв натрам, че ви...
и през Пловдив, може и някъде по околовръстната да съм и...